Здраво тяло, здрав дух. Добре дошли в Здраво тяло, здрав дух. Аз съм доктор Скот Макфарлан. Кожата е най-големият орган в тялото и има редица важни функции. Кожата играе много роли. Главната е да защитава тялото от грубата външна среда. Тя е метаболитно активна, произвежда витамин D и е важна част от имунната ни защита срещу чужди организми. Но, когато човек е болен от псориазис, има сериозен дефект в процеса на възстановяването на кожата и резултатът може да е много неприятен. Целите ми дрехи бяха в люспи, непрекъснато се изчетквах. Не бях особено социална и не излизах много. Да живее с псориазис беше болезнено и физически, и емоционално. Днес ще говорим за псориазиса и ще видим как може да се контролира това състояние. Здраво тяло, здрав дух. Според последните изчисления, близо 7,5 милиона души в САЩ страдат от кожното заболяване псориазис. Има различни видове псориазис, но най-често срещаният, за който ще говорим днес, се нарича плакатен псориазис. Тъй като той е най-разпространен, много хора го наричат просто псориазис. Включително и тези, с които ще се срещнем днес в днешния епизод. Псориазисът може да прилича на обикновена кожна болест, но е нещо повече от това. Между 10 и 30% от пациентите може да развият псориатичен артрит, заболяване на ставите и съединителната тъкан. Но, както казахме, повечето пациенти страдат от плакатен псориазис. В Манхатън 28-годишната Алисън Де Лоренца носи шорти и блузи без ръкави, когато времето позволява. И е в безгрижно настроение, но тя не приема всичко това за даденост. Преди 10 години, когато постъпила в колеж, тя се разболяла от болест, заради която искала постоянно да крие кожата си. Когато бях на 18, забелязах точки по кожата си и това беше първият симптом на псориазис, но не ме диагностицираха веднага. След като петната се превърнали в грозни петна от зачервения и лющеща се кожа, дерматолог поставил на Алисън диагнозата псориазис. Да имам псориазис през първата си година в колеж не беше лесно. Опитвах се да свикна да съм далеч от дома, в нова среда и към стреса от ученето. Учих се да се грижа за себе си и за кожата си. През повечето време бях покрита с дълги ръкави и панталони. Не носех поли и потници и не казвах на хората. Не обяснявах какво ми е и се криех. Повечето хора с псориазис се крият и покриват кожата си, но експертите казват, че не е необходимо да го правят. В медицинския център Тъфтс в Бостън, доктор Алис Готлиб е директор на отделение по дерматология. За сега няма лек за псориазиса, но имаме терапии и мисля, че е важно да се каже на пациентите, че не е нужно да живеят с него. Без правилно лечение, животът с псориазис може да е доста труден. Видимите петна от зачервена и лющеща се кожа влияят на самочувствието. В едно предградие на Бостън в Рокланд, 60-годишната Алън Клемънтс подрежда албуми от изрезки. Обичам да се занимавам с това, защото го правим заедно с дъщеря ми. Тя много се запали и започнахме да отделяме повече време за това след раждането на внучката ми преди година. Днес Елън се радва на простички дейности, но не винаги е било така. Битката из псориазиса започнала преди много години. Помня, че имах сухи участъци по лактите, коленете и скалпа. Тогава ми казаха, че е екзема, защото по това време не се знаеше много за псориазиса. Например, бяха ми казали, че имам много тежка форма на пърхот.
но не приличаше на това.